Cancel culture. Good afternoon, Mr. Depp. Good afternoon. Focus on the good things. Focus on living to see another day. Ask those questions. Y'all asked the wrong ones. Thank you, Kevin. Live, love, and laugh. Rolling Stone called Midnight's an instant... Cancel culture е практика, при която публично отричаме, бойкотираме и отрязваме подкрепата си за хора заради техните неморални постъпки, изказвания или виждания. Още така модерната версия на остракизъм, което означава да заключим, прогоним от група или от общество, което се заражда в Древна Гърция. Това е въведено от Клистен и са го приложили през 487 година, преди Христа. Всяка пролет Народното събрание на Атина, при кворум не по-малко от 6000 души, взима решение да изгони някой опасен за демократичния ред на града. Предлагани са граждани, които с придобитото си влияние в обществото се смятат за потенциални тирани. Всеки гражданин изписва върху глинен чиреп, наричан остракон, още така просто една мидена черупка, с името на този, когото смята за опасен за демокрацията. Осъденият с мнозинството от гласовете е изгонен от Атина за срок от 10 години. А ако откажат, са ги осъждали на смърт. Изследователите установяват, че голям брой от гласовете с едно име са написани само с няколко почерка, което показва, че често прогонването е било подготвено до степен на раздаване на готови гласове. Чрез тази демократична форма гражданите на Атина се лишават от множество от най-способните си граждани, сред които и такива пълководци като Милтаид, спечелил битката срещу персите при Маратон; Темистокъл, спечелил битката срещу персите при Саламин; Кимон, стратег в битката при Саламин; Аристид, участник във всички важни битки при гръко-персийските войни; стратег в битката при Платея. В резултат на прочистването от способните граждани, така наречения Златен век на класическата атинска култура трае по-малко от 50 години. И ето го ритник. Когато се завърнат след 10 години, те били посрещани сякаш нищо никога не се е случвало. Като равни, запазвали гражданството си и атиняните ги посрещали с отворени ръце. Не знам дали същото може да се каже за кенсъл културата. Сега израза кенсъл култура е навсякъде. Cancel culture. Cancel culture. Cancel culture. Cancel culture. Cancel culture and Cancel culture. Cancel culture. Първоначално се появява около 2017 година в Америка с идеята да наказва известни личности заради тяхното държание. Мериъм Уебстър свързаха надигането на кенсъл културата с хаштаг MeToo движението. Hi, my name's Tarana Berg, and I'm the founder of the Me Too movement. Google Trends показва, че почти никой не е търсил фразата cancel culture до 2018 година. И скоро след това известни личности като Тейлър Суифт, Канье Уест бяха канцелирани. Писателят Джон Бромуич казва: всеки, който си заслужава да знаете, е канцелиран от някого. И ако cancel културата е започнала като меме, за да наказва хората, които са направили грешка, тогава какво лошо има в нея? Кевин Харт през 2009 година пусна няколко твита относно хомосексуалността и почти 10 години по-късно, през декември 2018, Кевин Харт беше обявен, че ще е водещ на наградите Оскар. След часове започнаха да репостват негови стари постове и шеги, казвайки, че никога не се е извинил за тях. И за това не би трябвало да му се позволи да е водещ на Оскарите. Статии след статии се изписаха за Кевин Харт, че е хомофоб и че не възнамерява да се извини. Kevin, apologize for your tweets of old, or we're going to have to move on and find another host. I'm not going to do it, man. I'm going to be me. I'm going to stay in my ground. И ето тук Кевин се отказа да е водещ на Оскарите. Започна да се извинява във видео и да се извинява в постове и да се извинява в интервюта и не спря да се извинява. Кевин заслужаваше ли това? Guys, I'm almost 40 years old. If you don't believe that people change, grow, evolve as they get older, I don't know what to tell you. Един проблем с cancel културата е, че не може да бъде разглеждана в съдебната ни система. Целта там е да се осъждат деяния честно и да се задава наказание, което отговаря на престъплението.
И колкото и да не е перфектна, и да има проблеми, мисля, че разбирате какво казвам. Наказанието много често не отговаря на престъплението. Не казвам, че Кевин Харт не е постъпил като идиот и не е казал нещата, за които съжалява. Но се е учил от тях. Той възвърна репутацията си и обеща, че никога повече няма да прави подобни шеги. Никога. Хора, някои от най-добрите уроци, които сме научили, сме ги научили от нашите грешки. Кенсъл културата разрешава ли ни да правим така? Твърде късно е да се учиш от стари грешки. След като културата се е фокусирала изцяло към политкоректността в нашето общество, очакването сега е да си социално осъзнат. Хората публикуват всяко свое мнение и ние ги държим отговорни за нещата, които казват онлайн. Но всъщност това не работи така. Основният проблем с кенсъл културата е, че не позволява на хора да се учат от грешките си. Тези хора след това са отбягвани и не откриват никаква подкрепа, без значение извинението им. Но като хора, ние имаме нужда да правим грешки, за да растем. Мисля, че всички може да се съгласим, че ако някой е направил нещо неприемливо, трябва да понесе отговорността си. Но мисля, че има добре начертана линия между понасяне на отговорност и тормоз. Тревожното в канцелирането е, че позволява на хора да се крият зад екраните и открито да унижават човек с подкрепата на стотици, понякога хиляди. Дефиницията на кибертормоз според сайта stopbullying.gov е: тормоза се случва посредством дигитални устройства и се проявява в социални мрежи и форуми. Той включва нараняващо или фалшиво съдържание за някого, което води до унижение. Ако питате мен, това звучи доста близо до канцелиране. Тормоза е емоционално действие, а не логично такова. Когато сте ядосани и поствате нараняващи и обидни неща, окуражавате другите да действат също. Нарушава принципите, върху които е градена законодателната система във всяка държава по света, не само нашата. Невинен до доказване на противното. Но разликата между тормоз и канцелиране е, че хората, които канцелират, вярват, че правят правилното нещо. Те се изправят срещу несправедливостта, която виждат в социалните мрежи. Дори не повдигат въпроса дали е истина или лъжа, или пък дали е нещо, което изобщо разбират. Защото, щом е в интернет, трябва да е истина и не трябва да се съмняваш. Нали? Конформизма е в нашото ДНК, в природата ни, в стремежа си да оцелеем в обществото. Дори понякога да слагаш маската на неконформист, то пак е за да се намажеш пред друга част от обществото. Но това, което е различно в нашето поколение, е, че ние не сме свързани само с една малка група, а вече сме целия свят през социалните мрежи. Лошите новини се разпространяват като горски пожар. За жалост, така се разпространяват и фалшивите. Вече има хиляди, милиони хора, които надигат глас за нещо, което смятат, че е морално. Но реалността е, че те всъщност са дезинформирани. Това е проблема на стадата. Когато животните в стадото са в опасност, те се струпват един до друг и влизат в паника. Започват да се движат заедно, като едно цяло. Не е нормално участник от стадото да избяга от него. При хората, когато стадният принцип се задейства, индивидуалното оформление на мнение се изключва и той или тя автоматично следва държанието на групата. Но както Бенджамин Франклин е казал, ако всички мислят еднакво, значи никой не мисли. Времената се променят и с тях е работата на артиста. Артиста има една работа – да зарадва зрителя. За да го направи, има нужда от свобода и гъвкавост в изразяването си. Без значение дали ще бъде с песен, стендъп, с танци, ако ще е с картина. Ако артиста се притеснява за всеки един детайл, който присъства в неговата изява, ще се провали в това да бъде искрен, честен и непринуден. Една от най-хубавите части за зрителя винаги е импровизацията. А красотата на импровизацията бива отнета от това, че артиста има чувството, че ходи по ръба на остър нож
който всеки момент ще му отреже краката до лактите. Когато се отдръпнем малко и видим цялостната картина, разбираме, че цялото поколение е променено. В Generation Z, тези от 10 до 25, измежду тях има още една малка събгенерация. Това е една от най-влиятелните групи някога. Те са iGen. И какво прави iGen толкова силни? iGen означава интернет генерация. Те с младите милениуми са най-организираната група в социалните мрежи. Те имат потенциал да нарушават политически и социални процеси. Даже имат уменията да движат стоковия пазар. След като получават първия си телефон на около 10 години, те са първото поколение, родено в вече свързания ни свят, където социалните мрежи и екраните са норма. Те са дигитално грамотни, без да трябва да се учат на това. При тях е инстинкт. То винаги ги е заобикаляло. Те свикват с масовата медия най-лесно от всяко друго поколение. Заедно техните гласове са силни. И искам да помоля тези от генерация Z и милениумите, включително и себе си. Не позволявайте кенсъл културата да е нашето наследство. Барак Обама предупреди за опасността от кенсъл културата. Каза, че хората ще поудеят по това да осъждат другите. Концепцията на канцелирането е да накара нормалния човек да живее в страх. От това да бъде уволнен, изгонен, унижен, изритан от обществото, което познава. Ако искаме да направим добро за нашето поколение и това след нас, нека не започваме с тормоз, а по-добре с разговор. Да държиш човек отговорен, а не да го буташ до ръба, където е готов да отнеме собствения си живот, заради грешки, от които вече се е научил. Ако искам да направя промяна в света, тази промяна не започва с никой друг, освен с мен.